Първи индикации на изборни манипулации в Арчар. Това са новините. Мес мен Калин Иванов. За това ще говорим в емисията, но и още. Две малки деца загинаха при пожар в апартамент във Варна. Българските емигранти вече почти не изпращат пари на своите близки в родината. Каква е причината? След малко в новините. И така, първи индикации за манипулиран вот в Арчар. Жалбата за нарушение на изборното законодателство е подадена от представител на един от кандидатите за кмет срещу формацията, издигнала другият. Подробностите следват. Случаят е от изборния ден на първи тур, а ситуацията се разиграва в ромския квартал Бубуня в Арчар. Според жалбоподателя, представители на единия от кандидатите разговарял на цигански език с избирателите, като ги заплашвал, че ако не се гласува за конкретен кандидат, къщите им ще бъдат съборени. Жалбата обаче е оставена без уважение от Общинската избирателна комисия в Димово, тъй като самата тя е била подадена в навечерието на балотажа. Днес същата секция, обаче ситуацията е спокойна. Проблеми няма. Изборният ден започна спокойно, обстановката е нормална. Избирателната активност в цялото село почти до обяд остана ниска, като до 12.30 часа беше малко над 19%. Проблеми за щастие също нямаше в нито една секция. А има ли проблем с машинното гласуване при по-възрастните? При някои от хората има, да, но им обясняваме. Очаквате ли, че ще стане по-висока активността през деня? Надяваме се. Умръзна ли на хората от избори? Знаем, че тази, особено тази година, през месец гласуваме за нещо. Умръзна им, да. Умръзна им, особено парламентарните. На първите избори беше много висока активността, на следващите вече спадна и сега на 14-ти се опасявам, че ще бъде много ниска. А хората, които стигнаха до урните днес, искаха само едно – по-добро бъдеще. Подобрение на какво, ако има. Защото, нали знаете, всичко зависи от правителствата. Има пари и кметството работи. Няма пари. Изборите. Става просто за изборите. Нашата специална улица, че сме повече ромите там, 2-3 българчета има наш. Нито осветление имаме. Нито ни правиха пътата там. Кофа за буклук цяло лето не съм имала. А от кога продължава това с осветлението на улицата? Аз от малата дойдох тук, вече съм 10 години тук. Не е направено специално нашата улица, нищо не е покътна. Ето сега имате възможност да кажете на бъдещият кмет точно какво вие искате. Да отива, те знаят. Знаят. Да отиват и да гледат, понеже ли сме роми, кво ли всичките улица са опред, нашата не. Изборният ден ще приключи в 20 часа, освен ако изведнъж жителите на Арчар не се юрнат до машините. Продължаваме да следим темата и на нашия сайт mediaseverozapad.com. Можете да изпращате и вашите сигнали за изборни манипулации, снимки и видеа. И информация на mediaseverozapad@gmail.com, както и да се обаждате на телефон 0878-42-4874. Две малки деца загинаха при пожар в апартамент във Варна. Няма други пострадали в жилищния блок, но 33 души се е наложило да бъдат евакуирани. Родителите на децата имат изгаряния, но не са в тежко състояние. Сигналът за инцидента е подаден около 23 часа. Изпратени са 4 противопожарни екипа. Целият апартамент на първия етаж гори, като пламъците излизат от отворената входна врата на апартамента и терасата. Аз на втория етаж бях и щях да се удуша и ма снимаха долу и това е. Нищо не знам. Чухте ли нещо като взрив? Например? Нищо не чух. Само пламъците излизаха нагоре всичко. Пламъците хвърчаха, аз на втория етаж всичко... Ужас беше. При пожара са загинали момиче на 4 години и момче на 1. По време на трагедията майката е била у дома с двете си деца, а бащата отишъл за мляко до магазина. Той се опитал да отвори вратата, но не успял. Впоследствие влязал и направил опит да помогне на семейството си. Наложило се обаче да скочи от терасата на първия етаж заради пламъците. Аз като отворих вече кухнята, отворях туй, не мога да си отворя прозорците, всичко тераса, цяло душа. И двама снимаха.
Семейството е живело в апартамента под наем. В жилището е нямало ток заради неплатени сметки и семейството се отоплявало на газ. От полицията обаче казват, че най-вероятно газовата бутилка е избухнала след възникването на пожара. Има едно момиче, което живееше долу. Той е бил на тераса, когато е пошел цигария и се излязал тук отзад във входа. И са сложили някаква стълба отзад на това, на терасата. Да, нали смисъл такъв да влязат вътре, обаче в момента, който свалят стълбата и има взрив. Унищожен е целият апартамент. Имущество, мебели, дограма, техника. 250 квадратни метра стени са опушени. Спасени от изпепеляване са три съседни апартамента. Сега към разпространението на коронавируса. 1246 са новите случаи на COVID-19 у нас през последните 24 часа. От тях 706 са установени с PCR-теста, а 540 с бързи антиген тестове. 85,47% от новите случаи, установени през изминалото денонощие, са на лица, които не са вакцинирани, сочат данните на един информационен портал. Общия брой на тестовете, направени през последното денонощие, са 10423. Новите случаи във Видин са 38 за последните 24 часа, във Враца 18 и в Монтана нови 20 заразени. Към момента у нас са потвърдени общо 520241 случая на новия коронавирус, 50401 от тях са активни. Излекуваните вече са близо половин милион души, 643 от тях са регистрирани през изминалите 24 часа. Пациентите с доказана коронавирусна инфекция, настанени в лечебни заведения за болнична помощ, са близо 6000. От тях в интензивни отделения или клиники се намират 469 души. Новопостъпилите в болнично заведение лица са 174, от които 89,66% не са вакцинирани, показват данните на единния портал. В оставените у нас дози ваксини срещу COVID до момента са общо близо 3 милиона, като 2335 от тях са приложени през изминалото денонощие. За съжаление, 30 души за последните 24 часа са починали с диагноза коронавирус. Българските емигранти вече почти не изпращат пари на своите близки в родината. Данните на Българската народна банка показват, че за първите 7 месеца на годината живеещите зад граница са изпратили близо 100 милиона евро, толкова колкото преди пандемията са идвали само в рамките на месец. Получените от януари до юли средства са близо 200 милиона евро, по-малко спрямо същия период на миналата година, и 46 милиона евро, по-малко спрямо от 2019 година. А държавите, от които сънародниците най-често пращат средства, са Германия, САЩ, Испания и Великобритания. Две от трите деца на Мита Бадилова живеят в чужбина. Преди COVID-кризата редовно са помагали на майка си, но сега им е все по-трудно да го правят. Чужбина са, но всеки отговаря за себе си. Пращаха децата, но сега в момента виждате какво е положението и с епидемиите, сигурно и те я закъсали, нямат пари. За празниците тогава ме пращат и колечето от време на време. На помощ от чужбина разчитат много хора като Мита. Затова отливът на средствата ще се отрази чувствително на потреблението, обясняват икономисти. Всичко това ще окаже негативен ефект със сигурност върху доходите домакинствата, които, както вече се стана ясно, няма как да разчитат на едни стабилни трансфери от чужбина. Това се очакваше, макар и не с такава, в такава степен, поради простата причина, че не само в България цените вървят нагоре, а в целия Европейски съюз. За пенсионерите е още по-трудно да се справят, защото помощта намалява, а цените не спират да растат. С 300 лева живея. Първо плащам сметките и като стане ям рожбо. Винаги съм на опашки, да има нещо по-евтино. Некачествено е, ама няма как. Живота си тече. Това е пореден негативен ефект, който може да очакваме, наред с инфлацията, която вече всички виждаме по джоба си, по потребителската кошница, която официално дори Националния статистически институт казва, че инфлацията е около вече 3%. Парите, изпращани от чужбина, отиват основно за плащане на сметки, покриване на основни разходи и ремонти у дома.
И към времето сега. През нощта ще на много места в западните и планинските райони с временни прекъсвания ще продължи да вали дъжд. Утре в юго-западната половина на страната ще е дъждовно със значителни количества в Рило-Родопската област и Горно-Тракийската низина. В източна България ще има ниска слоеста облачност, на места главно в североизточните райони ще е мъгливо. Ще духа до умерен вятър от изток-североизток, минималните температури ще бъдат между 6 и 11 градуса, а максималните между 8 и 13. В планините ще бъде също облачно, в масивите от западна България ще има валежи от дъжд по най-високите части и от сняг. Ще духа умерен вятър от юг-юго-изток. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 9 градуса, а на 2000 метра около 3. Такава е информацията до този час още на нашия сайт mediaseverozapad.com. Кой ще е новият победител, ще разберете първо в Медиа Северозапад още след 20 часа. Така че следете. Аз ви желая спокойна вечер.